отчита важната роля на горите като част от нашата стратегия за биоразнообразието, като част от Зеления пакт, и това е хоризонталната насока, която следваме в Европейския съюз. Ние сме предприели редица мерки за опазване на горите и ландшафта, защото това е най-удачният начин за гарантиране на устойчива стратегия за горското стопанство. Също така трябва да подчертаем, че благодарение на устойчивото управление на горите, съгласно процеса Forest Europe, имаме възможност да поемем ангажимента за официални ангажименти, съгласувани по време на конференцията в Братислава. Така можем да гарантираме баланс между трите стълба – биоикономиката, биоразнообразието и смекчаване на последиците от измененията в климата. За да постигнем баланс между трите стълба, новата стратегия за горите може да постигне по-добри резултати, като се определят ключови концепции по отношение на горите